от фотките от миналата година. В момента вече добре развити семейства. Хубаво облитане, хубав летеж. Имам рапица, носят доста прашец. Тук след някой друг ден се надявам и да текне нектар. Не казвам миналогодишна отводка, защото за мен такъв термин не съществува. Отводката е отводка до момента, в който си я създал и тя вече е започнала да функционира. Оттам нататък си е семейство. Тези двата пак бяха отводки миналата година. Добре, семействата набъбват. Имам няколко буксуващи, но са много малко.